След извършени изчисления от експерти в щаба на военноморските сили в 15 часа и 30 минути са вдигнати дежурният вертолет «Пантер» от морската вертолетна авиобаза «Чайка» и дежурният кораб «Базов миночистач Прибой» от състава на флотилия бойни спомагателни кораби. В 20 часа и 50 минути мината е унищожена с контролиран взрив от групата водолази и взривчици. Екипа, който ръководих, беше активиран около 18 часа вчера. 19:10 тръгнахме с патрулен катер 213 от военноморската база. След пристигането в района, където беше открита мината, влязахме във връзка с гранично-полицейския кораб «Каварна», който държеше контакта с мината. С тяхна помощ локализирахме мината, разузнахме и взехме решение по нейното неутрализиране. Колко е сложна такава операция? Точно тази операция беше доста сложна за нас като цяло. Не поради някакъв друг факт, но заради това, че мина, бойна, плаваща, военноморските сили не са срещали от десетилетия. Тези мини са били много типични във времето след войните в нашите води, понеже тук са поставени много мини. Но след годините след Втората световна война, когато са извършени основните противоминни действия от военноморските сили, тези мини са ставали все по-голяма рядкост. Военноморските сили, знаете, унищожават десетки незривени боеприпаси всяка година, като морските мини са част от тях. Но мините, с които се бяхме срещали до сега, бяха основно на морското дъно. И в тези случаи за водолаза е много по-лесно да работи с мината, която е в статично положение. Всъщност действията могат да бъдат извършени доста по-спокойно. Участвах в водолазния взривен разчет. В този случай бях осигуряващ водолаз и втори водолаз взривник, като осигурявах офицерски кандидат Пенчев от лодката. Подготвях му подривните патрони, електродетонаторите и всичко необходимо за осъществяване на взриваването. Военноморските сили продължават да поддържат готовност за обследване на райони и противоминни действия, за да осигурят свободното корабоплаване в българските морски пространства.